Здравейте, аз съм Ваня Стамбулова и съм посланник на Nestle България за живей активно. Днес ще ви представя една кратка тренировка, която можете да изпълните на морският бряг, дори и докато си почивате. Ще започнем с леко бягане, 15-20 минути покрай морският бряг, за да се разхладим и за да е приятно. Започваме! След като се раздвижихме, ще направим малко упражнения. Упражненията се изпълняват отгоре надолу. Започваме. Малко кръгови движения с главата. След това с цели ръце. Кръгови движения назад, напред. Стречени в страни. Напади. След като сме загряли цялото тяло, преминаваме към упражненията. Днес ще направим 3 серии с малка почивка между тях. Основно коремни, гръбни цели, като почивката между самите упражнения е малка, а между сериите по-голяма. Нека да започнем. Надявам се тренировката да ви хареса и ще ви очаквам заедно с Живей активно на 15 август във Варна. Там ще бъда и аз и ще ви очаквам. Довиждане!